И още една тъжна новина дойде през вчерашния ден. 19-годишно момче стана най-младата жертва на COVID-19 у нас. Лошите новини пристигат и от МВР. Бум на заразените полицаи от охранителната полиция в София. В същото време опитите за създаване на ваксина не спират. По тези теми разговаряме с имунолога академик Богдан Петрунов. Добре дошли. Благодаря. Радвам се, че сте при нас. Винаги ми е интересно да си поговорим. С удоволствие. Трябва да направим едно уточнение за зрителите, обаче, защото е важно. Вие бяхте от хората, които още от началото на протестите отказвахте категорично да гостувате, защото не искахте да се карате на никого от тези, които са излезли протестират. Да. Обяснете обаче какви бяха мотивите ви тогава да не се накарате, а сега пък вече да искате да се обърнете към тях. Наистина, просто ме е срам и сега ме е срам, че има в нас държавници, политици, които могат да приканват хората да излизат в тази тежка ситуация, в която се намираме на COVID-епидемията. Наистина, в тези движения вънка по улиците на стотици хора, без никакви противоепидемични мерки, в най-близък физически контакт, с викове, с скандирания, това е просто една идеална така среда за разпространение на инфекцията. За мен това е абсолютно неприемливо. След като ние бяхме сравнително добре, некъде до началото на юни, даже мога да кажа, ние сега изведнъж България се нарежда в едно от най-лошите места в Европа по отношение на брой на заразени и брой на починали. Ние сме на трето място обикновено. Да, Делиме. Вие знаете какъв е отговорът в този случай, че все пак става въпрос за млади хора, които предимно протестират, т.е. не се очакват те, ако се разболеят, да има някакви осложнения. А и другото, което се казва, че това е политическо оправдание. Разбира се, това е политическо оправдание. Аз въобще не влизам в този разговор, както искат да го тълкуват политиците. Но за мен като лекар, това, което се прави и което те стимулират, за мен е абсолютно неприемливо. Не може в целия свят, в цяла Европа, в целия свят, всички политици да приканват, да се избягват събиране на едно място. Четохте скоро, че забраняват в асансьор да се използва даже. Само хора с инвалидни колички могат да се качат на асансьор, с оглед да няма вътре контакт на двама или трима души. А ние се събираме стотици, хиляди хора на улицата, без никакви противоепидемични мерки, без никакви маски, без никакво спазване на дистанция. Очевидно, епидемията расте в нас, няма съмнение. Значи, ние, България, Румъния и Швеция, през последните 10-15 дни се борим за първо, второ и трето място в Европа по най-много брой на заразени и най-много болни на 100 000 души население. Което ни показва наистина, че ние сме в едно много сериозно положение. Дано да го разберат всички. Аз съм, така трябва да ви кажа, много разстроени от отношение към нашите колеги. Ми това са хора, които, особено тези, които са на предна линия, които стоят по 10, по 12, по 24 часа в болницата, ми те вече нямат сили. Виждате, вече около 8% от починалите са лекари. От заразените също голям процент са лекари. Това също е много сериозен проблем. Ние ще останем без лекари скоро време. Така че аз мисля, много сериозно трябва да се замисли нашето общество, независимо от всички политически и други мерки, които и желания. Нали? Това е нещо нормално, всеки има право да протестира, всеки има право да изкаже своето мнение. Разбира се, това е демокрация, но в условията, в които се намираме сега, това трябва да става по много, много организиран и много културен начин. За съжаление, това не го виждам и аз съм наистина дълбоко разочарован. Казвам го най-честно. Това, което го говорим, знаете, че не е никак модерно. Даже напротив, ще ни отпрекнат, че в момента се опитваме по някакъв начин да влияем. Което съвсем не е така, но това, което вие призовавате, всъщност на протестите поне да има предпазни. Поне маски да бъдат, всички да бъдат маски, да избегвате разстоянието един от друг, да стоят колкото може повече. Ние мериме в ресторантите маси да бъдат на разстояние на метър и половина, два метра, а тук хората един върху друг стоят. Просто е абсолютно неприемливо за мен. Прогнозите на вашите колеги, математика професор Витанов, който е член на Националния оперативен щаб, миналата седмица, вероятно сте го гледали при нас, каза, че до 100 000 до декември е заразени. Очакваме. А най-лошият сценарий е за около 1000 жертви до ноември. Да. Смятате ли, че наистина може да се стигне до подобен брой? Да, веднага казвам да. Защото ни очаква и грипната епидемия, която не знаме кога ще дойде, но не е вероятно декември, януари, това е обикновено времето, тя ще се насложи над случаите с коронавирус и нещата ще станат още по-сериозни. Това няма никакво съмнение. Тъй, че ние единственото с това, което разполагаме в момента, това го повтарям не само аз, това е общоприето световно правило в областта на медицината. Няма нищо друго, освен носенето на маски, миенето на ръцете, висока хигиена, избягване на близки физически и социални контакти. Няма лекарство за момента, няма ваксина и това няма да е скоро, тъй, че нищо друго не разполага света в момента за борба с коронавируса. Това е истината.
Кажете ми, Боже, вие какво препоръчвате по отношение на ваксината срещу грип? Аз събирам мнение в предаването. Вашите колеги до момента казаха, че е редно да си направим ваксини срещу грип. Какво мислите вие обаче, академик Петрунов, след което ще минем към другите ваксини? Напълно подкрепям това нещо и смятам, че е много правилно всички да се имунизират с противогрипна ваксина. Не само поради това, че ние ще се предпазим от грипа, който ще върви паралелно с коронавируса, но има и много вече данни, че ние, имунизирайки с грипната ваксина, може да засилим имунитета и към коронавируса, тъй като има кръстосана реактивност, се получава, имат общи съставки двата вируса и те могат кръстосано да дадат един имунитет, така че е изключително важно правенето на противогрипната ваксина. Аз горещо препоръчвам всички. Ваксина или така хапчетата, които се пият 2-3 месеца по няколко дни и създават пак същата защита като противогрипната ваксина? Не, Трябва противогрипната ваксина, истинската противогрипна ваксина, която е еднократна с една инжекция се поставя и мисля, че това е едно чудесно средство за профилактика през идващия сезон. Есенно-зимния период сега особено. Добре, кажете как коментирате обаче действията така, на парламента и на правителството през последната седмица. Те разрешиха отпускането на допълнителни средства за инфекциозните отделения и за поддържането им. Нашето предаване последните месеци показахме затворени инфекциозни отделения различни болници и страната поради отпаднала необходимост. Да. Тоест твърдят лекарите там, че вече няма инфекциозни болести, че сме се справили с всички видове инфекции и те трябва да са затворени. Това не е верно. Това не е верно, защото в много от големите болници, каквато е примерно в Благоевград, каквато е в Пловдив, каквато и в София, софийските болници, никак не е лесно положението. Има достатъчно болни, за да запълнат разкритите легла. А тук въпросът не става въпрос само за подпомагане, финансово подпомагане. Става въпрос за, как да кажа, за моралното отношение към тези хора, които вече четвърти месец са далеч от домовете си и прикарват огромната част от времето си в болниците. Пак казвам, ние, докато нямаме в ръцете си истинска ваксина, която да бой да действа и която да може да разчитаме, ние ще бъдем изправени пред това положение и то няма да стане по-добро в никакъв случай. Просто няма как да стане по-добро. Вие следите отблизо така, всички публикации по отношение на ваксините. Да. Кажете ми от това, което следите, че правят колегите ви. Коя от ваксините според вас има най-голям шанс да стане възможно най-скоро? Говорили сме до момента за английската ваксина. Знаем, че има и други, които се разработват. Сякаш за нея ни се твърди, че е най-близо до резултат, както и американска. Да, в момента официално има 10 ваксини, които са в стадии втори, даже вече две от тях са в стадии трети на изпитване, което е изключителен успех. Най-напреднали са американците с тяхната ваксина, която е разработена от Националния институт по алергия и инфекциозни болести с американската биотехнологична фирма Moderna, която на 27 юли в понеделник сложи началото на трета фаза от изпитването. Даже директора на Националните здравни институти на щатите заяви, трябва да запомните 27 юли, това е исторически ден. Защото започва приложението вече. Това е организация, изключително сериозна е направена, на 30 000 души, които ще бъдат разпределени в 89 центъра, клинични центъра, от които 24 от тези центъра ще бъдат в места, където има най-висока степен на заболяемост, където хората най-много са боледували. Т.е. ще се направи един много сериозен анализ на тези резултати, които се получат от приложението на ваксината. Ще се проследи доколко тя може да потисне развитието на болестта, т.е. вече хора, които са болни, да бъдат имунизирани. Т.е. не само профилактичните възможности, а ако мога да кажа и терапевтичните възможности на ваксината. И това нещо ще стане по много строг протокол, излишно детайли да говоря сега, но той е много задълбочен, с много голями възможности ще даде за анализи, след като завърши цялото това проучване. За колко време говорим обаче? И тук трябва да кажа, да, много хубави е въпроса, защото това не значи, че утре ще бъде готова ваксината, а срока за провеждането на това проучване е 2 години. Тоест на 27 юли 2002 година ние ще имаме крайния резултат от това проучване и тогава Food and Drug Administration, нали, администрация за храни и лекарства на Съединените щати, ще даде крайния официален отговор за възможностите на ваксината. Тъй като ще бъде проследявани първо нейната безопасност, което е основно, това знаете, основният принцип в медицината е primum non nocere. Първо да не се вреди. Значи това първо трябва да бъде доказано категорично. Второ трябва да се докаже нейната ефективност като профилактично средство при хора, които не са имунизирани, които не са боледували или които са боледували, как ще се прояви. Какъв тип имунитет
Това звучи изключително страшно. Може би в тази посока са и призивите на Световната здравна организация, че скоро няма да свърши. Разбира се. Тя може да почне да се прилага, да получи специално разрешение за приложение. Нали? Но аз мисля, че това много трудно Агенцията по храни и лекарства на щатите ще даде такова разрешение. Подобна е ситуацията и с ваксината в Европа, която е най-напредната. Това е на AstraZeneca ваксината и на Оксфордския университет, която също е много напред, много напред е тръгнала. И те също започват трета фаза проучване. Още има две немски ваксини, още една немска ваксина, която върви. Отчея само на ваксината на AstraZeneca, да кажем, че руснаците вече я закупиха и започнаха така... взеха лиценза за производството. Точно за производството. Точно така. Руската ваксина, те имат своя собствена ваксина, която е произведена в институт Гамалея, която също за тях дава добри резултати. Първите опити показват, че е безвредна и има и качествен имунитет създава. Но, разберете, качествен имунитет се говори за експериментални данни. За да се видим какъв ще бъде имунитета, ние не знаеме още. И ще го знаеме не по-рано от една година, какъв ще бъде имунитета. Тъй като данните до сега показват, че не повече от 1% от хората, които са заразени с коронавирус, развиват антитела. Получават и това антитела и не знаем дали са всичките вирус неутрализиращи. Остава огромният проблем проучването на клетъчния имунитет, който е всъщност водещ, основен в имунната реакция на коронавируса в организма. Защото така наречените паметови клетки, които носят спомен от прекарани инфекции преди, са от изключително голямо значение. Доказва се, че тези паметови клетки имат спомен от прекараната инфекция в 2002-2003 година. Значи хора, които са боледували от тогава, с техните клетки е възможно да се открива сегашния вирус. Т.е. той реагира сегашния вирус на тези паметови клетки. Т.е. носи се паметта на имунитета 17 години. Това обаче не значи, че те са боледували 2002 година от същия щам на коронавируса. Не, той не е същия, той е, различава се, вие знаете доста. Но имат много кръстосана реактивност. Има части, които са общи и които създават тази кръстосана реактивност. Това е подобно и тук беше споменато от един наш колега за въпроса с прилепите, които в Пловдив беше установено, че наистина има хора, които са боледували и които вероятно ще дадат кръстосана реактивност. В никакъв случай това не може да обясни фактът, примерно, че не е по-малко боледуване. Това просто не е вярно. Но това е също един от тези елементи на тази възможност организма да има спомен, да има памет за прекарана инфекция, която е изключително важна и сега при развитието, при използването на новата ваксина. Английската, американската ваксина? Американската има три американски ваксини, две европейски, едната руска, две китайски. Да, това са. 10 ваксини са, общо, които са на стан, така, в сериозна работа. Очаквате обаче да дойде първия резултат и кога това ще стане възможно най-бързо? Да кажем, че нашия парламент също разреши тази седмица Европейската комисия да води преговори от името на държавите членки за закупуването на ваксината, която първа много стане правилно. Готова все пак. Аз мисля, че това е много правилно. Това го направиха много други държави. Всички от Европейския съюз го направиха. Ето вижте, руснаците също постъпиха по този начин с френската ваксина. И това е съвсем нормално така. Чакайте, да бъде. Че ние имаме спомен за една обща поръчка за закупуване на маски от Европейската комисия, за която така Борисов говори на няколко пресконференции, докато бяхме в извънредната ситуация. Май не стигнаха тези маски с обща поръчка. Да не се окаже обаче, че и сега чакаме Европейската комисия да ни спаси, а всъщност ще трябва всеки сам да се спаси. Не вярвам да ви кажа, защото все пак това е изключително сериозно нещо вече. Това не е шега. И става въпрос за... Те и маските не бяха шега. За как да кажа, за солидарността в основния принцип на Европейския съюз и мисля, че това ще спази. Ние ще получим съответните брои. Чакайте, тази пандемия е изведена на преден план много така уродливи отношение от една страна спрямо от друга и показа, че солидарност, когато става дума за оцеляване на една държава, политика, правителство, не важи. Но аз мисля, че усилията, които се влагат в момента, са колосални. За ваксините в щатите парламент е отпуснал 1 милиард и 500 милиона долар за разработването на техните ваксини. Това са крупни суми, които явно също създават огромен интерес и към на интерес на биотехнологичните фирми да разработват тази дейност, защото това носи пари, естествено. И сега състезанието, виждате, е много сериозно. Тия 10 ваксини, които са на старта,
Те сега се конкурират много интензивно. Това няма съмнение. Все пак става въпрос за изключително много пари, така че да, има за какво да се конкурират. За най-лошото обаче, че и човешки животи стоят от другата страна. Да, това е страшно. На финал на разговора сме, всеки път, като ни гостуват, аз ви питам за морето. Да. Не отидохте това лято? Не ходих на морето, но съм доволен това, което става на моята, казвам го най-честно. Да. Мои близки бяха на морето и са много доволни. Мерките, които се взимат там, наистина са много сериозни. И това, като чувам от много хора и много приятели, които са били, наистина стараят се много хотелиерите, ресторантьорите да бъде както трябва, и което е, разбира се, плюс. Да, няма никакво съмнение. Казвам го най-честно. Както първия път казах, че не отидох и няма да отида, просто не обичам така да бъда ограничен, но принципно мисля, че е добре. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще ви чакам отново на есен. А ние, както завършихме с вас с морето, се пренасяме сега там. Макар това лято чужестранни туристи да липсват, то поне българите вече сме на плажа. Лошата новина е, че черната статистика с удавници расте. Броят им от началото на месец юни до момента за всички водоеми в страната надхвърля 50. Спасителите предупреждават за подранилото мъртво вълнение и тази година. А от днешния Никоден, знаете, се счита, че... Не е Никоден, да... И Свети Илия, точно така.